Общо 74 учители се бориха за тази годишните награди «Учител на годината». Отличия бяха връчени на 27 преподаватели в 10 направления. В церемонията участваха министърът на образованието Красимир Вълчев и кметът на София и бивш просветен министър Йорданка Фандъкова. Наградите са организирани от Синдиката на българските учители, които бяха категорични, че добрият преподавател трябва да има немалко качества. Първо да бъде изключително иновативен учител, който да използва съвременните информационни технологии в своята работа, да има собствен опит, методически опит при използването на методи, средства, подходи. Столичният градоначалник подчерта важността на учителския труд в развитието на децата и обогатяването на тяхната култура, но и на ролята на местната власт в изграждането на добра среда за образование. През последните години инвестирахме над 360 милиона лева в образователната инфраструктура, строителство и модернизация на детски градини, училища. Тази есен ще открием учебната година с нови 16 класни стаи, започваме и нова спортна зала. Това лято предстои и цялостна пълна модернизация на 17 училища и детски градини. Един от призовете грабна Русица Ненчева. Тя е преподавател от 13 години на ученици от първи клас. Макар и малки, децата й помагат да разработи няколко проекта, свързани с дигиталното образование. Именно те я водят към номинацията за най-млад учител. Голяма чест е и много се радвам за това, че от Синдиката на българските учители са оценили моя труд. Обичам си професията много, децата още повече и за мен е удоволствие да я работя. По повод Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост, преподавателите ще получат допълнително възнаграждение, обяви ресорният министър Красимир Вълчев. В наредбата за нормиране и заплащане на труда е регламентирано допълнително възнаграждение на учителите три пъти годишно и по колективния трудов договор, но то също съществува. Това е традиционното, което е било и през предходни години. За 24 май, за 15 септември и за Коледа. То се предоставя в зависимост от възможностите на училищата. В рамките на трите плащания за годината учителите ще получат допълнително общо около 6%. Вълчев подчерта, че в резултат на промените в системата на делегираните бюджети, много повече детски градини и училища, които се намират в по-малки отдалечени общини, имат по-добро финансиране. От Синдиката на българските учители настояват предвиденото увеличение на учителските заплати от 2019 да влезе в сила с задна дата от 1 октомври тази година и то да бъде в размер от минимум 18%.